Петте защо рубриката продължава и съответно тази последователност, тази серия продължава. Учим се да мислим дълбоко, това е част от интегралното мислене. Тези от вас, които учат с нас мисловни схеми, мисловни процеси, мисловни карти, не забравяйте дълбочинното мислене, мисленето в дълбочина, влизането в кореновата система на проблематиката. Това е част от интегралното ви мислене. Ако искате да развивате екипите си, ако искате да развивате учениците си, курсистите си, не забравяйте, че трябва да ги учите на дълбоко мислене, докато вие самите се развивате в посока на дълбокото мислене. Защото всеки от нас е бил там. В момента, в който ние станем компетентни, не забравяйте, всички онези, които не са станали компетентни, заедно с нас стават некомпетентните. Тоест, с всяко наше умение, с всяко наше знание се отваря ножица, се отваря пространство, се отваря разстояние и яма, ров помежду ни. Тоест, на пръв поглед ние напредваме, когато става въпрос за екип или организация, но не напредваме. Ако индивидуално ние напредваме, но останалите си остават на старото положение, на старото ниво, не забравяйте, че нямаме шанс да се скачим. Ако вие направите, например, дори 5 дълбочини анализа, дори влезете 5 пъти надълбоко в защото, всеки най-близкият, дори най-умният човек в околността ви, дори най-способният в екипа ви, най-умният във фирмата, който не е правил това, колкото и да е умен, остава на разстояние. Не само, че остава на разстояние, той не е свикнал да влиза в дълбочина и приема нещата на ниво партер. Той не знае какво означава партер или нулево ниво и минус първо ниво, нали? Така че много ви моля, в момента, в който си направите труда, вие да влезете на минус едно, помогнете на другите да го правят също. Ако направите един анализ до минус 5, дайте домашно на всички останали. Другото нещо, не оставяйте нещата необсъдени. Това е изключително важно в работите ми, в работните ми групи, в работата ми с групите студенти в Софийския университет, в Нов Български университет, в УНСС. Това прави впечатление. Значи, ако ние си правим сами анализите, ние си даваме някакви отговори, но дали те са смислени или не, няма кой да ни каже. Ние нямаме никаква обратна връзка. В момента, в който направите обсъждане между двамата, между тримата, тогава нещата се променят. В момента, в който в екипа няколко човека дадат своята гледна точка на защо, защото, тогава вие имате вече нова визия и сте го обсъдили. И това, което се получава, че докато развъртате отговорите, вие се здобивате и с отговорите на другите. И тук има един много интересен момент и един такъв тънък елемент, психологически елемент. Повечето от нас не искат да са по-назад. Имат страх да не излезе, че са по-назад. Едно от нещата, които правим, е, че всъщност ние много бързо възприемаме преднината на другите за наше умение или за наша преднина. Така че, макар и от неправилното място, когато обсъждате нещата, вие по-бързо ще се здобивате с нови идеи и ще правите така, че екипа да оформи наистина единната идея или едната идея, която е всъщност множество под идеи. Да, работата по това да ги идентифицирате е важна работа. Най-важното е, че ние ще компенсираме отсъствието на идеи. И когато се завъртим в кръга, тогава ние вече разбираме, че много голяма част от концепциите ни са били дефицитни. Тоест, отсъства информация, не сме го гледали от тяхната гледна точка и когато го обсъждаме, целият екип, 3, 5, 7, 12 души, тогава ние всъщност си набавяме идеи и си набавяме контекст. Контекста на другите е различен от нашия и съответно техните отговори ни помагат да компенсираме дефицитите си. И един от най-важните дефицити, които ние компенсираме, е дефицита на гледната ни точка. Гледната ни точка, колкото и да е велика, колкото и да е всеобхватна, винаги е дефицитна. Винаги има нещо, което ние не знаем. Винаги има нещо, което не сме помислили. Винаги има нещо, което не сме разбрали, почувствали, не сме осъзнали. Другите ни помагат за това. И всъщност този дефицит бива компенсиран. Изключително ценно.
това е начинът, по който формирате наистина майсторския ум, майсторското умение. Това е начинът, чрез обсъждането вие разбирате много за света, много за другите и много за самите себе си. Да бе, как не се сетих? И това е мое, и това е мое. И така, когато работите в група, дописвайте идеите на другите. А4 лист, обърнат на страни, така наречения landscape, така наречения пейзажен пейзажната ориентация ви помага да вкарвате много идеи. Използвайте радиалната диаграма, диаграмата звезда, диаграмата слънце, просто дописвайте в различните посоки и се обогатявайте. Много важно. Забавлявайте се. Това е изключително важно. И така, дълбинен анализ в кръг. Дълбинен анализ в кръг ще ви даде възможността да сте компетентни едновременно, а не различно компетентни и не непреодолимо компетентни, непреодолимо квалифицирани. Това, което се получава, че ако ние направим дори една карта пред другите, ние вече ставаме свръхквалифицирани спрямо тяхното ниво, те спрямо нашето стават по-малко или, как да кажа, недостатъчно квалифицирани. Ние сме overqualified, те са underqualified. И всъщност това, което се получава в неумелите екипи, и че имаме един микс, имаме един мишмаш от свръхквалифицирани в една посока и абсолютно неквалифицирани в същата, и в някаква друга сфера някой друг е свръхквалифициран, или двама души могат да бъдат останица в кавички гола вода, или адски зле, или мега тъпо. Както и да го наричате според поколението, с което сте израснали, това е така. Компенсирайте чрез кръгово обсъждане, направете го забавната култура на кръгчето ви и така ще растете. Okay? Много е важно всички тези техники за учене да бъдат, как да кажа, раздвижени, да бъдат емоционални, да бъдат готини. И аз тук казвам майната му на различието, майната му на преднината и на конкуренцията и на превъзходството ми. Не мога да повярвам, че го казах. Или пък мога. Тоест, академичният ми френски искаше да каже, че аз всъщност реших преди много години да престана да се съревновавам с другите и да престана да поддържам предимството си, конкурентното си предимство. Тоест, точно както и в софтуерните бизнеси, това, което е моя преднина, го давам на света и отивам да се забавлявам на следващото ниво. Тоест, това е нещо, което съм наследил и от любимите си герои в областта на музиката, на изкуството, на мисленето. В момента, в който стигна до нещо, хвърлям го нататъка, не го стискам за себе си, хвърлям го към онези, които са след мен, продължавам напред. Okay? И правете така и вие. Моето превъзходство, това с което превъзхождам другите, няма смисъл. Моето превъзходство може да стане тяхното ново игрище и съответно аз мога да си намеря ново игрище, без да се отказвам от старото си игрище. И това прави в момента. Така че възползвайте се от това. Нека повече от нас имат по-добрите неща. Нека да живеем по-добре, нека да се развиваме. И не забравяйте, че това е обучение по 5-те. Защо? В група и в кръг. И така, конкретният пример. След интрото, поредицата, серията 5-те защо? Като част от дълбочинно мислене, интегрално мислене, обученията ни. Днешният конкретен пример, по който искам да работим заедно и вие, моля, си отворете на листа този въпрос. Защо съм беден? Защо съм беден? И така, помогнете на семейството си, помогнете на себе си, помогнете на хората в екипа си. Защо съм беден? Хайде да запишем под защо съм беден. Може да натиснете паузата, да си вземете тетрадката или да си вземете листа. Защо съм беден? Кой е отговора? Защото ми свършиха парите. Или защото банковата ми сметка е празна. Защо съм беден? Защото сметката ми е празна. Защо съм беден? Защото картата ми е на 0. Okay? Защо съм беден? Защото имам 900 лева вноска до други ден. Супер. Защо съм беден? Защото няма откъде да ги намеря тези пари. Защо съм беден? Защото трябва да вземам назаем, за да си кърпя вноските, а лихвата расте. Окей, супер. И така, стигнахме до минус 0. Повечето от нас казват, не съм беден. И тук блокират. Друга голяма група от нас, и тези двете правят 80% от всички нас, казват, защото съм беден, брат. Мисля, това е положението. Беден съм, защото съм беден. Всъщност, в България има един много специален феномен на отрицанието. Това е страната на отрицанието. The country of denial, the land of denials.
Ние сме в едно мащабно делюзионно поле, в което отричаме, че нещата са каквито са и затъваме. Спокойно, това е интернационална диагноза, не е само национална диагноза. Въпросът е, че в момента много хора наливат в това ние да си оставаме на не е така, пък. Няма пък да е така. Няма пък ти да ми каза, че е така. Не ми развали настроението, ще продължавам да си ура и ще си взема нова кредитна карта с не 36% задължения годишно, ами 72% ще почна да задлъжнявам. Плюс това със сигурност ще е на по-ниска лихва, нищо, че когато задлъжня още повече ще установя, че съм взел всъщност на по-висока лихва заем. И така, защо съм беден? Отговор, защото нямам пари. Защо нямам пари? По сметката, например. Отговор, защото, и влизаме на -2, защото всъщност не получавам пари или не ми пристигнаха парите. Не ми пристигнаха пари. Някои от нас ще отговорят, защото не идват пари. Защо не идват пари? Защото не ми преведоха пари. Защо не ми преведоха пари? Тук може отговора да бъде не, че не ми преведоха достатъчно. Или защото ми превеждат 500, а по сметката ми изтичат примерно 700 всеки месец. Тоест аз съм на -200. И така, защо? Един вариант е защо не са -700, колкото ми трябва за нулата. Знаете вече, че могат да се разклоняват корените. Ами, например, защото сделката е за толкова, или защото няма кой да ми плаща по 700 лева, плащат ми 500 лева. Окей, това е единия вариант. Другия вариант е да тръгнете по защо 700 лева дължа? Сега, за тези от вас, които разсъждават и следят поредицата, които тренират това мислене, и какво следва, например, какво мога да направя? What is actionable? Това е изключително важно за тези от вас, които наистина подобрявате живота си. Кое от това може да се превърне в действие? Превърнете го в действие. What is actionable? Какво мога да предприема като действие? Какво следва като действие? Вътрешно имаш действие, акция. Външно реакция. Тоест, отклика трябва да дойде на база на направения анализ и на база на извода. Okay? И така, какво мога да направя? Например, две неща от тук веднага следват. Първо, мога да осигуря по-голям вход. Не мога, трябва. Трябва да осигуря. Трябва да осигуря по-голям вход. Тоест, трябва да имам 700 за да съм на 0. Или ако е станало 900 задължението ми, всеки месец трябва да осигурям 900. Трябва да го направя. И оттам нататък как, по кои начини. Трябва да го направя още днес. Другото е, как мога да намаля изтичането на пари? Мога ли тези 700 лева да ги намаля и да стана примерно 500? Мога ли тези 700 лева да ги намаля примерно на 300? Има ли как да си облегча задачката с басейните? От едната тръба изтича, или от 5 тръби изтича, или имам 5 пера, получавам приходи само от едно място. Или вече 6-ти месец не ме взимат на работа. Как да реша този въпрос? И така, от всяка дълбочина, от всеки отговор на въпроса защо, следват нови изходи. И това е дълбочинното интегрално мислене. Защо съм беден, така? Помните. Защо съм беден? Защото нямам пари. Защо нямам пари? Защото не ми пристигнаха парите. Или защото ми пристигнаха по-малко пари, отколкото ми трябват. Защо ми пристигнаха по-малко пари? Защото имах малко сделки. Или защото клиентите ми фалираха. Или защото клиентите ми задържат плащания. Защо клиентите ми задържат плащания? Вече тръгваме нататък, Защото техният бизнес се забавя. Защо техният бизнес се забавя? Защото техните клиенти се забавят. Защо техните клиенти се забавят? Например, защото тяхната индустрия се забавя. Защо тяхната индустрия се забавя? Защото този бизнес вече не върви. Примерно защото са спрени субсидиите. Или защото са спрели злоупотребите с ДДС. Или защото се преструктурират субсидиите или финансовите потоци. Виждате ли колко много неща може да разберете? Колко дълбоко може да влезете в света? Буквално вашето мислене и вашето поведение ще пуска корени. То ще бъде дълбоко, ще бъде основателно и вие, едно от нещата, които се случват, няма да приемате неоснователни аргументи. От друга страна, вие ще бъдете обосновани. Много по-обосновани от 80% или 90%, 99% от хората наоколо. Нали така? И така, на всяко едно коренче вие имате по-дълбоко защо. На всяко едно коренче по-дълбоко защо. И връщайте се към екшена задължително. Action. Тоест, какво да подобря? Например, от там
ентото защо в дълбочина минус 5 по клиентите ми. Да, тази индустрия вече се забавя чудесно. Коя друга индустрия може да стане източник на мои сделки и съответно на събиране на пари? Коя? Сходна индустрия или друга индустрия или сходна същата индустрия, много различна индустрия. Ето това е. Моментално може да се пренасочите. Къде мога да намеря клиенти или как мога да намеря клиенти в тази съседна индустрия? Виждате ли колко неща ще дойдат? Вместо да сте затапени, вместо да сте запецнани, вместо да сте блокирани, вместо да се чувствате принудени, вместо да се чувствате парализирани, вие всъщност ще получите, и това и се получава и от собствения ми опит, и от опита в организациите, които развивам, клиентите, с които работим и консултираме, това се получава, че всъщност идва екшена, особено ако се вкарате в екшен, но не забравяйте задължително, ако не се принудите да влезете в екшен план, и то нови екшен план, не старите ви глупави действия, не старите ми тъпоти, а новите разумни неща. Може да не е идеалното решение, но е по-разумно от това, което правих в последния месец. Вие наистина ще влезете в един нов режим на работа, нов режим на живеене и ще може да промените много неща. Един от личните ми отговори, защо? За тези от вас, които са по-теоретично настроени, по-аналитично настроени или съответно сте по-идеалистично настроени, по вашите си разбирания, една от причините, например, защото не монетизирам. Какво означава защото не монетизирам? Защото не искам пари за това, което правя. Окей, защо не искам да взимам пари за това, което правя? Защото нямам самочувствието. Или защото хората не плащат за това. Или защото никой не ми дава за това. Или защото човек трябва да има нужда и съответно човек трябва да си намери някаква свясна работа, истинска работа, за която се плаща. Толкова много неща ще излязат от това нещо. Окей, защо не взимам пари? Защото веднъж ми отказах. Или защото никога не съм взимал пари за това. Или защото Пешо не е взимал пари за това. Или защото моя учител или наставника ми не ми е взимал пари за това. Или защото аз свалям торенти и кой ти плаща за такива неща. Нали? Защото никой не изкарва пари по този начин. Или никой в семейството ми, или никой от приятелите ми. Не, всъщност това ще го разбера само ако си задам въпроса. Откъде знам, че никой не взима пари това? Затова и отговор е, всъщност майка ми и баща ми не взимаха пари за това. Или учителите ми не взимаха пари за това. Или колегите в Open Office не взимат пари за това. Това означава ли обаче, че ти няма да вземеш? Всъщност ти можеш да взимаш. Те не дават пари за това. Ако дадат пари за това. То няма грантове за това. Ако има грантове за това. Откъде знаеш? И така, разширете света си. Но света ви може да бъде разширен след като сте влезли в дълбочина. Окей, супер. Аз съм Ясен Николов. Това е нашата дълбочинна поредица. Това е серията Петте защо. Бъдете компетентни заедно. Разпространявайте този запис. Това е мега важният запис. И всички от вас, които сте закъсали с кредити и с финансови дефицити, ето тези 5 защо съм беден. Толкова много неща ще научите за себе си и за света и толкова ще може да промените. В един ден ще може да промените целия си живот. Хайде, аз продължавам с моите нови действия, новите ми стратегии, новите ми политики във връзка с моите 5 защо. Да не забравя, ако имате половин милион по сметка или ако сте яхнани голямата метла, голямото Бентли, голямата Ферари и в момента сте на върха, не забравяйте, че скоро пак ще се спуснете надолу, защото кривата на доходите или кривата на успеха е циклична. Също, нали? Синусоидата. Тоест, непрекъснато ще има нагоре, ще има надолу. Точно както и пазарите. Това е универсална формула. Тоест, ако сега не ви се налага, след 2 години ще ви се наложи пак. След 5 месеца ще ви се наложи пак. След 3 клиенти или след 2 кризи в колектинга, в събирането на парите, пак ще ви се наложи. Така че, защо съм беден, е толкова актуален въпрос за богатите, колкото и за бедните. Хората, които имат 500 лева максимум на месец, това имат тавана, много по-рядко си задават въпроса защо от хората, които имат 500 хиляди или 50 хиляди лева на месец. Така че не спирайте да си задавате въпроса защо съм беден, защото винаги има беден. Винаги има беден. Може да имате 5 сгради и пак да сте беден. Това, че имате 5 сгради, не означава, че трябва да си задавате въпроса след като умрете, или след като получите инфаркт, инсулт, или след като фалирате 5 пъти, или след като ви превземат. Задайте си въпроса защо съм беден винаги. Ако сте интелектуалец, пак си задайте въпроса защо сте бедни. Ако не работите с пари, ако сте духовен гуру, чудесно. Или водите на черга, йога, пак защо съм беден, защо съм беден, защо съм беден. Може да не е финансово беден, може да работите за това, защо сте емоционално бедни или защо сте бедни от към отношения. Но ще намерите много, много дълбоки отговори и живота ви ще стане невъобразимо богат. Хайде, 5 защо? Предайте нататък. Ясен Николов. 100% ще успеем по този начин. Вече имаме много защо.
И защото